Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Пловдивска обществена телевизия. Аз съм Илана Криста Соколова и днес в предаването гост ще бъде Красимир Панайотов. Здравей, Краси! Много се радвам, че прие поканата да бъдеш мой гост. Здравей, привет! Накратко, ако може да си кажа изобщо накратко за Краси, това е всестранно развит талант, който е художник, писател, журналист, мой колега в апаратната, ефирен оператор. Обобщено, човек на изкуството. Абсолютно, да. Краси, как се справяш с всичко това нещо? Питаш ли ме? Имам си някаква така собствена схема, по която движа нещата. Тоест, опитвам се да не омешвам работите в едно кълбо. Когато пиша, пиша. Когато рисувам, рисувам. Когато правя музика, правя музика. Mm-hmm. Да кажем, че това е по някакъв начин спасението, което съм открил за себе си. Чрез изкуството да проявяваш различни твои качества, да кажем. И да го разчленявам така, че да не го... да не се натоварвам, да не се самоубивам. Добре, абсолютно аз се възхищавам за всичко, което правиш, защото го правиш от душа, вижда се, че се стараеш и че се получава. Днес сме се събрали да говорим най-вече и за новата ти книга, стихосбирката Самозапалване, която е премиерна с твоя баща Тихомир Панайотов. И ми се иска така да прочета тук едно мнение на един твой колега, приятел, предполагам, Валентин Петков. Аз много харесвам тези... Това е последната страница от книгата, да, където събрах мнение на стари приятели. Беше според мен една добра хрумка и абсолютно, това дава някакъв цвят в самата книга, не че те няма и по принцип. Абсолютно. Аз изчетох абсолютно всяко едно от тези мнения на твоите приятели и така се спрях на Валентин Петков, рок-фен, пиш да, тук. Да, е жив и здрав, да. Мога да прочета и за нашите зрители какво е написал той. Гласи, три неща, футбол, рисуване, музика. Футбол играе сякаш с лявата си ръка, рисува сякаш с палките, а думка барабаните с четки за рисуване. Но по дяволите всичко му се получава. 100%! Това е голям симпатия, голям образ и старо приятелче, фен на Дио и на Барселона. И така, имаме си най-така приятелска закачка с него. На всичкото отгоре, Буги Барабата, Бог да го прости, беше наш общ приятел. Ние покрай него и се запознахме преди не знам колко, 10 години, може би повече. Така че валката е супер, окей е. Въобще тази компилация от мнения, която събрах на гърба на книгата, на последната страница на книгата, за мене беше една добра идея. Абсолютно така, добавя различен вкус към самата стихосбирка, тъй като сега ще си говорим и за нея. Това е твоята четвърта книга подред. Това е поезия и е тъмна поезия. Защо тъмна и защо поезия? Ако можеш да ни обясниш. Някъде бях казал, че ако няма такова нещо като тъмна поезия, значи аз съм я създал. Което не е изключено, нали? Абсолютно. Поезията си е тъмна, защото опитвам се да, когато пиша и когато рисувам и въобще, когато творя, даже когато правя музика, опитвам се да бягам от захаросаните неща. Захаросаните неща, общо взето, ме дразнят и ме бутат далеч от това, което аз наричам изкуство. Тоест, те са в разрез с твоята същност, така да се каже. Да, и с моето разбиране за изкуство. Без значение дали говорим за музика, писане, рисуване или друго. Това, че стиховете ми са тъмни, както аз сам си ги определям и както много читатели се съгласяват, че те са си такива. Но това е твой чар. Да, именно. В крайна сметка това е моя почерк, нека така да го кажа. Аз разбрах, че и баща ти също е написал първата си, така да се каже, дебютна стихосбирка между четката и длетото. Ако може да ни кажеш и как тръгна така неговия път в поезията?
Ти ли го вдъхнови или всъщност той теб в началото? Аз съм го вдъхновил, естествено. Значи, за уважаемите зрители, нека да кажа, преди няколко дни в градска библиотека Асеновград се състоя една обща двойна премиера. Две стихосбирки на баща и син. Тихомир Панайотов, Красимир Панайотов. Макар че аз предпочитам Краси Панайотов. Стихосбирката на баща ми, показвам я, беше наистина една изненада не само за мен. Беше изненада за всички, които малко или повече го познават. И да е жив и здрав човека, тя му се получи много добре. Това е дебютна книга за баща ми, Тихомир. Дай Боже да достигне до повече хора, колкото и да е скромен тиража, в който е издадена. Всъщност хората къде могат да намерят вашите книги? Могат ли изобщо да ги намерят? Най-добре е да се свържат с мен в интернет, в Фейсбук, да намерят някакъв електронен път към мен и оттам нататък нещата вече ще се получат лесно. Да, нека да кажем, че и Краси има сайт krapan.com. Ком, да. И твой баща Тихомир Панайотов също има сайт tihpan.com. Толкова е лесно за запомняне. Абсолютно. Там може да се намери всичко за вас от биография, от изкуство, от писане, от музика. Не всичко, но това, което би било полезно за хората. Да. Да, което не е малко. Аз първия път, когато се запознах с Краси, той ми представи неговия сайт и така доста добре беше структуриран. Много се впечатлих. Друго искам да кажа, което е малко различно от нашата тема днес. Преди да започнем с Краси предаването, усетихме земетресение, което леко така ни стресна. Около Садово, на 17 км от Пловдив, се е усетило земетресение, но... 4,8. Земетресението си беше сериозничко. Да, пострепахме и беше, тук. И беше точно буквално минутка преди да влезем в ефир. Така че си беше странно, малко странно. Да, може би не случайно, защото ти влизаш тук и ще говориш за такива хубави неща. Да, и земята се разтреси. Земята се разтреси, точно така. Добре, искаш ли да добавя още нещо, понеже сме на територията на премиерата и на двете книги, за които в крайна сметка говорим. Аз споменах, че въпросната премиера беше в градска библиотека Асеновград. Ще вмъкна едни благодарности към община Асеновград, понеже тя подкрепи моето издание. Самата премиера, понеже все още сме на тази територия и понеже да ни се изплъзне на двамата от така от нишката на мислите, ако нямаш нищо против, имаме едно видео. Да. Ами, дами и господа, това е видео, което е типа презентация на двете книги, тази обща премиера на тези две книги, на книгата на баща ми, моята. Така че ако... Ако може колегите да ги пуснат, действаме, да ги видим. Действаме. Дами и господа, аз съм Краси Панайотов. Афазия е отново тук. Това означава, че Афазия прави музика за вас. Така че, честно казано, останете отворени за нея. Надявам се новото парче да ви хареса. Това е? За това говорим. Преди година записахме Different from Love. Different from Love. Different from Love.
сега Different From Love вече съществува. Благодаря ти за това, че се съгласи да поговорим за афазия и да представим новия сингъл, новото възраждане на групата. Деветминутна прогресив композиция. Сега на лице и, както казах, за вас е Chance to Live. Предлагам ви малко от запис сесиите. Може би съм ги залепил правилно, нека да върви. Не, грешно е. Махай всичко и го почвам пак. Давай пък от начало. Три. Дай да го изборя пак. Може би стана. Да. Да, това е окей. Не пропускайте, моля, не пропускайте това, което прави Ники Велев с неговата история. Не пропускайте това, което прави Дими Налбантов. Уникален китарист. Не пропускайте това, което прави Пламен Божиков с неговата Зул. Александър Атанасов, Дими Налбантов, Ники Велев, Пламен Божиков. Страхотни. Страхотни, откъдето и да ги погледнеш. Чуйте музиката им и чуйте това, което правят с афазия. Готови ли сме? Готови. Бива, няма много ехо. Това работи, това работи. Това работи, да. Тямо. Това ще върху камера да съм пил. Но ладно, те всичко се вижда на тая камера, човек. Ти знаеш кое? То така трябва. Да. Някой дето да не е готов. Давай.
между четката и длетото и самозапалване. Намерете себе си някъде там. Видяхме току-що откъси от творчеството на Краси и на неговия баща и откъс от самата премиера на книгите им. Нека Краси да прочете едно-две стихотворения от неговата книга. Би било интересно за зрителите. Даже ще се ориентирам в едно стихотворение, защото то се е видяло, че няма да ни остане време за нищо днеска. Не можеш да си тих на върха на кладата и през парещи завеси да познаеш хората наоколо. В техните очи ти си зрелището и представата, как да излечем от тяло греховете и отровата. На върха на кладата крещиш молитви, не знаеш дали някой ги записва старателно. И докато огънят превръща плътта ти в папирус, се надяваш, че вещиците не горят безнаказано. Супер! Благодаря ви! Супер, Краси! Да те питам, четат ли хората около теб? За щастие, да. Обграден съм от приятели, които знаят какво е и четене, и писане. Mm-hmm. Така че, смисъл, аз мога да си го позволя. Не приемам така близо до себе си хора, които не знаят къде се слага запетая. Да, т.е. заобграден си от самишленици, така да се каже. Така да се каже. Да. А самото вдъхновение за писането, то как идва? Импулсивно е. Всеки нямам, път. Нямам предварителен план, нали. Сега сядам и ще пиша точно сега и точно за еди какво си. Не правя така, просто... А според теб научимо ли е писането? Тоест аз сега, да кажем, искам да се науча да пиша, ами бих ли могла да достигна до високо ниво на писане на поезия, да кажем, или трябва да ми идва и отвътре? Трябва да ти идва отвътре, обаче е необходима и школовка. Тоест двете върват ръка за ръка, така да се каже. Да, аз съм имал щастието да бъда част от един поетичен колектив, така да го нарека, в ученическите си години в Смолен. Водеше го Христо Стоянов и аз съм попил много от него и много от него съм научил. Да, той е бил основоположника на твоето писане, така да се каже. Да, по отношение на поезията мога да го нарека своя учител. Ти си писал и разкази и даже един твой разказ е печелил конкурс. Така е. Южна пролет, ако не се лъжа, 94-та година. Беше национален конкурс, само че да кажем, че погледнато от гледната точка на днешното време за разкази и за проза въобще, просто не ми остава време, така че в поезията си намирам
чудесният отдушник, когато ми се, когато ми се пише. Супер. Добре, ние видяхме и преди малко едно клипче в, за Афазия, твоята рок група, където ти си основател. Можеш ли да ни кажеш няколко неща за нея? Наскоро я нарекох, това е моята персонална рок-любов. Аз съм си рокъджи от ученическите си години, израснал съм с рок-музиката на 80-те. Коя ще е любимата група? Ми идва като въпрос. Любима е много трудно да се каже, но ще спомена две. Добре. Юруп и Dream Theater. Всъщност ти сега ще ходиш на концерт на Юруп. Края на месеца или? Той е цял фестивал, но Юруп са част от него. И Скорпионс. И Скорпионс, и Хелоуин. Супер. А на тебе ще разчитам тук да поемеш малко от товара на телевизията, защото ще се липсам. Нямаш грижи, тук съм. Ето, казвам го пред аудиторията, така че да не да, да имаме ти хрумне нещо. Имаме доказателство, ето и аз няма да, да те предам. Добре, разкажи ни как всъщност сформира групата с приятели, с познати, как изобщо тръгна всичко и кога? Афазия прави 30 години юбилей. Можем да се похвалим с два албума и трети на път, както се казва. Афазия е покрив за приятели, също нещо, което си важи до ден днешен. Имаше един период на затишие, където Афазия беше в нещо като киберсън. Но в един момент през 2018-та се възроди. Подтикнат от едно или друго, разбутах момчета и момичета около себе си, стари нови приятели и възродихме буквално, да. От като Феникс. Да, благодарение на това в момента работим по третия албум. Ако сме живи и здрави, ако ни издържат така силите, вдъхновенията, ще го направим и той се получава страхотен, по мое мнение. До момента имаме 4 парчета, но това са 4 парчета, които общото им време траене е 40 минути. Еха. Забележи. Да, доста дълго време. Прогресив метал, Афазия смятам, че ще си е жива в мен и с приятелите ми, с които я правим, докато имаме желание да го правим. Всъщност тази премиера, всъщност ще има ли премиера и кога би била тя според теб? Има много време до тогава. Тоест не в следващите 1-2 месеца, така да се каже. Не. А ти с твоите приятели как, всъщност как ги убеди да бъдат част от тази рок група? Просто се познаваме. Аз силно и високо ценя качествата им на музиканти. Те пък познават мен като автор и като творец. И макар нещата да се получават бавничко, да се получават, защото си имаме един вид взаимно доверие. Да. Нека дори да е бавно, да е поне качествено. Абсолютно никой не ни гони. Да. Не Супер. Съм обвързан с договори, не ми дреме за фирми, за издателски къщи и прочее. Всъщност нещата по-добре. Стават така, както ние си ги решим и правим ги така, както ни е кеф. По-добре, защото така нямате пък напрежение и ви се получават по-добре песните, самото изкуство. Аз пак ще напомня, че за нищо няма да ни стигне времето, дами и господа. Може би трябваше да си отворим по-голям прозорец в програмата на Пловдивска телевизия Тракия, на която между другото благодаря за възможността да съм пред вас. Нека да, така да завършим и с няколко въпроса за рисуването, тъй като ти си художник. Нека да споменем на нашите зрители, ти си специализиран художник, ти си бил преподавател. Има ли смисъл това нещо днес с преподаването на изобразително изкуство и с рисуването като цяло? Винаги има смисъл. Аз съм си художник, аз съм профилиран учител по рисуване с така диапазон 1-12 клас. Така че аз съм си преподавател, имал съм частни ученици. Щях да кажа много от тях, но всички от тях всъщност продължават да рисуват в една или друга посока. С което се гордея, разбира се.
Тоест ти си ми запалил и интереса и им развил доста ценни качества. Налял съм им мозък в главите. Да, шлифовал съм ги. Шлифовал си, може би да. Това е израза. А на теб, кой че е любимия стил рисуване? Сюрреализма. А ти беше споменал, че в момента правиш и обложки, и календари на компютър. Нещата са навързани. Просто съвсем нормално е. В момента в това ли се специализираш, така да се каже? Заради новите технологии? Не бих казал, но държа под око новите технологии и когато мога да ги използвам, ги използвам. Mm-hmm. Ето, ако се върнем на самозапалване, книгата ми, която излезе съвсем наскоро, курицата, естествено, че си е моя. Използвал съм компютърна графика. Другото, което е интересно, че персонажите, които съм използвал за куриците, аз лично съм си ги снимал. Mm-hmm. 90% от тях. Тъй, дизайна си е част от работата на художника. А дали можеш да издадеш какво означава всичкото това, като за финал на корицата? Тъй като виждаме, че имаме ябълка, имаме луна, имаме небе, гора през нощта и браснарско нощче трейдмарк. Защо? Може ли да издадеш тайна от кухнята? Ми, мога естествено. Даже с две думи. Добре. Това е ранимостта на живата материя, mm-hmm. в качеството на ябълката в случая. Има капка кръв, която се стича по ябълката. Тленността на живата материя и съответно в голяма степен вечността на планетите и космоса, който е над нас и около нас, но за който много често забравяме. Доста интересно, много дълбоко послание. Благодаря. Аз не съм се и съмнявала, тъй като ти си всестранен талант и така определено имаш усет и свое виждане за нещата. Ето без това на къде? Няма как да ти се получава, да. Ами добре, тъй като сме на края на вече на предаването, искам да благодаря на Краси, че беше мой гост, че си поговорихме за изкуство, за книгата, за музика си поговорихме и следващия път повече време, защото не изчислихме правилно ефирното защото време. Защото сега общо взето нищо не направихме, само закачихме от тук, от там по нещо, което не че е малко, но... Нищо, да има повече така интерес за следващия път. Тъй, ми дами и господа, останете си духовни. Не залитайте по криви пътища, които не водят за никъде. Бъдете откриватели, това е което мога да ви кажа, с най-приятелски чувства. И тъй, най-доброто от мен. И аз много благодаря, че вие днес бяхте зрители на нашето предаване и до нови срещи!